Голям повод за гордост, като ти като баща, а аз като жена и като българка е твоята прекрасна дъщеря Димана, която сега превзе и Ню Йорк. Голям полет прави твоето момиче. И тя го прави на шега, което е много интересно. Тя отиде с усещането, че понеже в този бранш всички казват, че Ню Йорк е най-тежкия пазар, най-трудно, този пазар е най-тежък, този пазар изисква особени усилия. Разбира се, там не се плаща толкова добре, колкото в Европа, колкото в Азия. И всичките тези неща бяха настроили за нещо, което предстои да е по-особено, по-тежко. Оказва се всъщност, че тя много добре се справи и за втори път отива в Ню Йорк, но за първи път работи толкова дълго време там и се оказа доста като куче в каручка. Каза, аз съм родена едва ли не тук, много добре се чувствам, харесва и този ритъм. Единственото нещо, което я притесняваше, че грижата за себе си, защото тя казва, че много е важно, най-трудно, вика, се оказа, да се поддържа жив и чист. Това вика е най-сложното. Това е много добро. Да, и това поддържане жив и чист малко я затрудняваше там, защото вика, толкова съм заета, толкова кратки са периодите, в които трябва да се предвижиш, оставя ти малко време за спане, тук всички вика работят лудо, че като вика се върнах в Париж, ми се видя една лодка, която се движи в една езеро без вълнение. Тук вика е такова село, че нали, няма никакъв проблем. Да, и превзе го без да да полага усилия. Това, което започна там да я забавлява, всъщност след това се превърна вече и в работа. Тя от сутрин до вечера някъде. Странно ли ти, когато така отваряш списание, гледаш и на ковриците вътре по страниците или пък гледаш видео от нейни дефилета, твоето малко момиче вече е голяма звезда на модния подиум? Това, че сме свикнали с нейните изяви, показва вчера, изхвърлих едно списание с нея. Преди ги събирахме, купувахме по 5-6 и ги пазехме и вкъщи започна да става страшно. И вече, викам сега, това вече е много минало, дай да го хвърлим. Което значи, че сме минали следващия етап. В началото ни беше страшно любопитно и изненадващо. Сега вече почнахме да свикваме, но за мен е интересно това, че тя полага усилия. Разбира се, аз тайничко работя с нея. Разказвам и разни неща, уча я как към камерата трябва да се държи, какво да направи. Тя е доста подготвена. Даже на едни снимки, като беше отишла и те бяха страхотно изненадани. Казвам, вие да не сте учили нещо такова. Тя наистина учи. Аз полагам усилия. С нея съм през цялото време и дава резултати. Ми е интересно да видя дали, особено когато можем да гледаме дефилетата или шоу-програмите в интернет, да видя до каква степен и как издържа и какво постига. После правим разбор. Викам, тук това не. Пусна така никога. Главата така, това много... Научи се да разбираш и от мода. Ами то си е психологически емоционален разказ. Ти като излезеш, не кажеш, купете си тази дрежка. Нали? Ти влагаш една емоция от себе си. Това, което е така, той и аз ще стана модел. Нали? Ще отида там да им дрънкам колко е хубаво. И те ще викат, да продавам, а не става. Нали? Аз вече не ставам и за модел на бански костюми, няма да ме вземат въобще. Никой не каже, извиняйте, нали, за трета възраст. Но така си е емоция. И даже сега сме се навили да отидем, и сестра и Дария, най-голямата, сме се навили да отидем на ревю, на шоу да гледаме. Това първи път ли ще ти, в който ще я гледаш на живо? Да, никога не сме ходили. И сега тя ни е обещала. То се оказа обаче, че достъп до тези, защото тя е с висшата мода. Тя е при най-големите газари. Нали? Ако е тук, сигурно в модна къща, да не ги казвам нашите, няма да е така, ама там не можеш да се докопаш. Не може да... Отидеш, добър ден, може ли да си купя билетче? Те само с покани хора конкретно и не можеш да не отидеш. Значи, ако вземеш покани, няма как да не отидеш. Което адски любопитно. Между другото, много хубаво да се направи някой ден и в България, защото много често хората казват, да, отивам, взимат покани и после дори за театър. Не, винаги нашите премиери са празни. Аз затова скъсих мерната единица за поканените, защото се започва безумно. Нали? И те после на премиерата няма хора, празен салон. Но там и това и сега сме се нагласили, тръпнем, тя трябва да ни кажем, мисля, че ще е на есен, няма да успеем по-рано.
Със сигурност ще бъде прекрасно и после ще те чакаме да разказваш. Сега искам да те попитам нещо. Как се живее в женско царство с, чакай да преброиме, 4 жени, нали така? 3 дъщери и женати. И внучка имам. Значи 5. Да. Женско царство с 5 жени. И бивша жена имам. Хе. Да, така е. Всички сме заедно. Оня ден си събрахме и си говорим и аз запознавам Владо, новият мъж на бившата ми жена, с едни мои роднини. И казвам, това е много важен човек в нашето семейство. Изключително важен. Защото само той може да издържа Йоана, бившата ми жена. А Владо ги поглежда и вика, аз 2 пъти се опитах да му я върна, ама той не ще. Да. А Йоана си е жена за 4 жени. Така че аз съм над 10 сигурно вече. Искам да ти кажа, че това е много хубаво да имате такива хубави топли отношения. О, да. Ние така сме, ние сме разведени от много време. Нали? Да не ги смятам, но мисля, че 30 години вече. Но живеем в много добри отношения. Децата израснаха като сестри, много близки. Още няма никакво напрежение на никакви нива. Но това, че аз съм от малкото мъже, защото сега имам и зет, който милички от време на време страда, правя забележки на Дария да се държи мило с него, защото викам, ако те върна, не знам какво ще правим. Моля ти се. То вече няма и много мъже. Нали? А пък аз това ми трябва да ги продам на пазара. И много внимаваме. Но аз като мъж в този женски водовъртеж се чувствам добре, защото те се грижат за мен. Факт. Нали? Като почнем от Боряна, от съпругата ми и минем през бившата ми съпруга, и аз като бях закъсал в ковида, те бяха като орлици. Това беше много хубаво. Да? И се чувствам добре, наистина. Не се оплаквам, много съм щастлив и изпълнявам каквото ми кажат. Нали, даже първото нещо, всяка вечер се обаждам по телефона, прибирам се да купя ли нещо, което е велико. А като влезна, казвам да помогна нещо. Не, че помагам и не, че купувам, но просто да го казвам. Което е, нали, така са ме научили. Казали се, виж, айде, може се по него кажи. И така, но Добре са те научили. Да. Сега къде ще ги отведеш малко да си починат след така доста тежък театрален сезон и за теб? Предполагам, че също така и за твоите дами. Те работят. Да, сезонът е тежък, той от много гледни точки. Смяната на валутата, нови избори, нова среда още, такава усещане за несигурност, липса на политическа устойчивост. Всичко това се отразява при нас. Театъра е надстройка, не е база. Иначе да, и те работят и още така. Опитваме се да почиваме сигурно на море. Аз много обичам море. Обичам на море. Даже имам един разказ, в който много се забавляват децата. Как аз искам да живея на един пясък, на морето и да ловя риба. Но понеже никога не съм ловял риба и не мога, само в Гърция ми се отдава, защото там пък толкова много риба има, че най-големия глупак да си като мен ще хванеш. И викам, аз за да не се изморявам, само пръчка ще сложа и някаква корда да виси, за да не ви питат, сега той нормален ли, по цял ден седи там, все пак да имам някаква пръчка. И ще седа с пръчка и с една корда. И като дойдат ме питат кълвер, ще кажа, не кълвер. Много лошо, но аз мога по цял ден да гледам морето и това не ме изморява. Наистина, това много ми помага. Успокояваме. Даже като бях в ковид болен, си мечтаях да отида на море, после веднага отидохме на море. Успех! Благодаря.